Чунчукова! Заповядай, Нели! Ма наистина е модел. Как се придвижи по подиума като една истинска кралица. Ти си страшно Пламене, приятелю, завиждам ти благородно. Благородно ти завиждам, че работиш с тази прекрасна, талантлива, красива жена. Как е Мила Йовович? Ами добре, тя е страхотен човек. Тя ми беше идол като тинейджър и като се запознах с нея бях много нервна дали ще бъде толкова готина, както си я представям аз. И се оказа, че е супер земен човек, много мила, много приятна. Жестока е. Мисля, че чакай сега. Всъщност звездите са най-земни. Значи, феновете те познават, освен като модел и актриса във филми като Откраднат живот, Пътя на честа, снимала се нали, в филм дубльор на Мила Йовович, в Хелбой си играла в Рамбо. Да. Как е Чичо Слай? Той е по-респектираща личност, да. Има такава преграда, която създава между... нещо, да каже, здрасти, как си, телефонче, нещо, Инстаграм, Фейсбук. Не, той е много професионален и дистанциран. Да, дай възможност да каже нещо. Тък му се заслушвам и ти почваш. Интересно неща разказва. Както разбрахме, дами и господа, Скорпион. преди записа Вени е зодия близнаци с асцендент Скорпион. За какво хората, какво ги интересува? Ме интересува Анели е зодия близнаци с асцендент Лъв, моята зодия Лъв. Да. Моята зодия. Това е типично лъв. Колко е... Аз съм нейната зодия. Да, Пламене, коя зодия си? Козирог. Козирог! Край. Пламен е много професионален. Изгубим. Жена ми е Козирог. Не, Козирогите са супер амбициозни хора. Да, амбициозни. Ами, ако не е жена, ти си за никъде. Да. Абе, въртите ли хороскоп преди да започнете песните да ги творите? Не, че не навлязахме в една друга тема, такава астрологията. Не, аз преди... Спечели или изгуби, така че... Така ли? Преди много вярвах в астрологията и непрекъснато питах хората коя зодия и казвах с кой се разбира, с кой не. Сега просто искам да опозная човека, защото много пъти хората чуват, че съм зодия близнаци. Така ли? Такива хора не съм срещала освен. Близнаци и Скорпион са най-мразените зодии. Моля ви се. Ние сме супер цветни хора. Да, така, съгласна съм. Сега искам да опозная човека, да усетя енергията на човека, без да съдя предварително кой какъв е. Строй се, че неговата е много разпиляна. Така, значи чухме една много готина песен, I'm Coming. И как се зароди тази песен? Или Пламен каза, ви ако искаш да ставаш певица, дисциплина. Текст, музика си трябва да е. Не знам, разкажете ми как стана и запознанството ви. По принцип, аз не познавам нотите, но имам... Но чувам мелодии в главата си, да не звуча като луда, но по принцип... Ти не звучиш като луда. Чувам мелодии в главата ми, които записвам на рекордера на телефона. Кантото ли? Как му се викаш? Да. Нали така? Добре, виж как да знам. И измислям цялата песен от начало до края с припева. Първо мелодията, след това текста по нея. И за двете песни по същия начин се случиха нещата. Потърсих продуцент, на който казах какви инструменти искам да се чуват в музиката, нали, дадох му мелодията, как да бъде музиката и текста. Чу ми се, че липсваше... Цецо Томов се казва продуцента, който... Понеже към Пламен, той все пак е голяма работа. Само, че липсва вътре жица. Не, мене знаеш какво ми липсва песента. Добавихме Пламен след това. Укулеле ми липсва. Аз съм един велик изпълнител на укулеле. Не знам, ако трябва да се презапише тази песен, то не си отива на стила. Ще ти поканим. Специално ще ти поканим, за да ще направим нов вариант. Помислете си. Добре. Да, как се срещнахте с Пламен? С Пламен, значи той свиреше в една група, която се казваше Кая Луна. В началото на годината Алваро, вокалиста на Алваро, прекрасни музиканти. На групата, да, ме покани да я спея. Алваро! Поздрави от Перу! Алваро, да. За Перу. Той ме покани да спея на 2 песни и на репетиция се запознах с Пламен. А Пламен, между другото, е супер голям професионалист, страхотен човек, така че... Как почвам да се изчервявам? Четеме, да. Виж как сега ще отворя една леко ще отбия. Пламен, тия музикални школи, Ню Йорк, чета в списания... Това когато бях когато викам бях в Пловдив, тогава много композирах класика. И хората работят по тези школи? Да, свирят, да. Къде? В Ню Йорк, в Англия, мисля, че прочетах? В Ню Йорк, в Мадрид и в Германия също. Германия.
твоите Франкфурт, да. и конкурси, да, вероятно. Да. Мога да ти пратя също. Голям китарист. Стати. Просто един голям китарист ни гостува, дами и господа, с една прекрасна, талантлива, бъдеща поп-певица или рок-певица. Как да го този жанр? Какъв е? R&B, малко Сол хип-хоп. R&B. Да, Сол смесица. R&B, да. Ма добре, ти си красива модел, актриса, за какво ти трябва пенето? Ти играчето цял ден, то те заболи гърлото. Я кажи, кое те вдъхнови да станеш певица? Музиката е най-голямата ми страст като цяло, после е киното. Освен, че съм актриса, пиша и сценарий, така че общо взето арт нещата винаги са били част от мен. Това да се изразявам в различни направления. Сега това ти е последното амплоа, певица. Последното, да. Но всъщност от малка съм пела в хорове, била съм солистка, така че не е нещо супер много. Нещо те първа сега да си кажеш, я да го видя, става ли, не става ли. Защото при мен соколелето е от онзи ден. Съвсем много. Но стъпка по стъпка. Постоянство. Не се предава. Албум. Постоянство. Следващия път ще се разменим. да. Аз съм водеща, ти ще представиш това. Голяма Ще ти лапка, отива да. между другото. Така ли? Да. Как сте на твоя? Деца вика, аз от много години няма да го водя това шоу, така че може ти да го поемеш. Така ли? О, добре, Да. що има отворена Шоуто позиция. на окей. Нели. Ей, как звучи? Имаше едно време такъв български филм Спаси Нели. Да. За едни Гледахме кучета. с едни Стаси котки си. Нели? Стаси Нели ли беше? Стаси Нели, Спаси мисля, че Детски филм, да. Детски. Да. Това ти е детската мечта? И успя ли да я сбъднеш? Ами общото това е да се занимавам с музика, с кино, И си така че... удовлетворена. Си супер, да. Тоест ти се занимаваш с изкуство. Това. Занимавам се с това, което ми е страст и това, което обичам, да. Така че съм късметлийка в това отношение. Да, питам. И предполагам и ти с това си изкарваш хляба с музика. Да. Да. И преподавам също. А и преподаваш. пак е музика. Да, пак уроци. е музика, да. Да. Ми супер, защото ето, примерно, Вени се налага да работи на супермаркета, на първа каса. Щом трябва, няма как. Да. Като кажат, отваряме втора каса и Вени е първа. Или обратно. Скетч. Доста неподходящ. Виж какво, живеем в такива тежки времена, Да, че не се искам налага да да го работим има на в не едно, предаването. не на две. Питай колегите на колко места работят. Питай. Бръмчета сега половината от апаратното отидат на строежа. Некъв мол прави или нов, и те са там. И днеска плочи ще изливат доставки по домовете. Някой ден може и нашия режисьор да ти звънне на Доставки вратата. на какво? Обичаш ли да си поръчаш храна за вкъщи? Ами да, случва Да, се. ето, колегата ще дойде. Значи ще го запомня, да. Ще го запомниш, как няма да го запомниш. Да. Ще ми носи храната в бъдеще. А какви са ти плановете сега? Дет се вика, направи 2 песни, задоволи страста си, но най-вероятно ти си всеядна и ще искаш и още и още. Да, съм много хищна и с голям апетит. Какво да очакваме от Нели Чунчукова? Значи преди около месец имахме, половин месец може би, имахме концерт с Пламен, който си беше изцяло мой концерт, така че се надявам да продължаваме да имаме такива изяви. Да. Такива изяви, концерти. По линия на киноизкуството има ли нещо сега на хоризонта или сега е затишие? Ами сега подготвям 2 сценария, на които търся финансиране. Така че имаше отделени пари. Имах някакви пари. Това ставаше с джобни. Аз ставаше с 2 лева. Нямам 1 лев. 1 лев нямам. Значи, пак, не може да си ми полезен. Не. Само си губя времето. Не ставаш. Не вървиш. Не вървиш. По твоите камъни, по твоята глава. Абсолютно, да. Ами, добре, сега да се насладим на второто ви изпълнение. Да. За мен беше огромна чест да ми гостувате. Сега ще чуем песента My Time. Пак автор, нали? Да. Твоето време. Дойде времето на Нели. Ставам. И Пламен, заповядай на сцената.